Здравейте! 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 Заповядайте се. Мерси! Здравейте, драги зрители! Аз се казвам Александър Царев. Здравейте и от мен! Казвам се Ани Стоянова, а това е нашият гост, доктор Борис Гаврилов. Детският организъм чувствителен е към тютюновия дим? Да, детският организъм в действителност е доста по-чувствителен от организма на възрастните хора, тъй като то все още е в едно развитие, което е напълно биологично доказано и обяснимо. И по този начин е доста по-чувствителен, тъй като всякакъв вид токсини и вредни материали се абсорбират на много по-голяма степен и много по-бързо от вътрешните органи на едно младо подрастващо дете. Какви са вредите върху човешкото здраве от цигарите? Тютюнопушенето може да доведе до поредица от много разнообразни вреди, като част от тях са вредата върху сърдечно-съдовата система, вредата върху дихателните пътища и белите дробове и също така дългосрочно би могло да доведе до редица онкологични заболявания, т.е. ракови заболявания, както и значително намален имунитет и имунна защита при едно подрастващо дете. Какви последствия има цигарите върху един развил се детски организъм? За голямо съжаление е доказано, че започването на тютюнопушене в детска възраст, под детска възраст имаме предвид между 10 и 12 годишна възраст, доказано води до забавяне на растежа и развитието на белите дробове, което е със сигурност фактор, който не трябва да бива подценяван от подрастващите. Също така повишен риск от астма, придобита астма, не вродена. Вродената астма така или иначе там не може да бъде повлияна. Също така по-голяма склонност към пристрастяване, тъй като, както обясних, токсините биват много по-лесно приемани в детския организъм от детските органи и съответно имат много по-голямо въздействие върху него. И също така, за съжаление, води и до намаляване, забавяне и неразвитие на когнитивните способности на едно младо дете. Защо когато едно дете започне да пуши, бързо се пристрастява към цигарите? Защото пристрастяващото вещество в цигарите, най-пристрастяващото е никотина. Той сам по себе си е доста пристрастяващ и не трябва да го забравяме, не трябва да го подценяваме. Детският организъм, бивайки в една фаза на развитие, със сигурност е много по... Избягам ми думата на български. Много по-склонен към развитието на всякакъв вид зависимости. По този начин, приемайки тези вредни вещества по-бързо и усвоявайки ги по-бързо, води много по-бързо и ефективно до развитието на една зависимост, от която е доста трудно да се отървем. Така излиза. Какви рискове крият цигарите, когато един зрял човек пуши от дете? Как се отразяват те на бъдещето му? Цигарите, както обясних, водят до редица заболявания, които имат доста тежък отпечатък върху един организъм, както в ранна, така и в късна детска възраст. Развивайки тези хронични заболявания, развивайки потенциално онкологични заболявания от хроничните в по-късна възраст, това нещо по един или друг начин води до съкращаване на продължителността на човешкия живот. Цигарите дават ли отражение върху спортуващите хора? Със сигурност цигарите на първо място намаляват издръжливостта, тъй като клетките губят своята функция да приемат кислород от организма и по този начин човек се уморява доста по-бързо и не е толкова физически издръжлив. Също така цигарите водят дългосрочно, след няколко години тяхна консумация водят до намаляване на белодробния капацитет, по този начин до много лесно задъхване, което е в комбинация с намалената наличност на кислород в самите клетки, т.е. да вредят и то осезаемо. Какво означава пасивно пушене и как влияе то на здравето ни? Пасивното пушене, за съжаление, се наблюдава доста често в семействата, тъй като често родителите са пушачи и често се получава това пасивно подтикване на учениците към цигарите, тъй като
родителите, пушейки пред децата си, го правят да изглежда нещо нормално и нещо прието в едно семейство. Пасивното пушене значи деца да бъдат изложени на цигарен дим без те да го консумират. Например, ако са учениците им пушат, те седат в тази среда или ако вкъщи се пуши и децата са подложени на този тютюнев дим, тогава това се нарича пасивно пушене. Със сигурност има въздействия и със сигурност е не по-малко вредно от активното пушене, защото в крайна сметка, издишайки този дим, тези изпарения са наситени с абсолютно същите химикали, катран, никотин и така нататък, както и вдишането му. Тоест, със сигурност трябва да избягваме средите на пушачите, за да щадим собствения организъм. Как влияе тютюневият дим върху функциите на мозъка при децата? Мозъка, главната му храна е кислорода. Това нещо не трябва да се забравя. Както преди малко обясних, клетките губят своите свойства да приемат кислород. Тоест, по този начин мозъка не може да бъде достатъчно нахранен, така бихме могли да го кажем. И по този начин просто когнитивната функция, умствените възможности спадат. Не можем да помним толкова добре и така нататък и така нататък. Това са винаги важни неща, които ни служат много в ежедневието и така че за мен това е доказано още един голям и значителен минус на тютюнопушенето. Електронните устройства за пушене, какво отражение има върху детския организъм? Електронните устройства за пушене, те са така малко неизследвана среда. Те навлязоха доста скоро и доста експанзивно сред учениците, както сред учениците, така и сред възрастните. Целият проблем с тях е, че дългосрочно не е имало никакви изследвания по какъв начин влияят те на нашето здраве. Със сигурност има химикали, със сигурност те не са по-малко, отколкото в конвенционалните и нормалните цигари, които ние познаваме. За сега бих се въздържал от дългосрочни твърдения. При тях целият проблем, доколкото аз съм запознат, е въпросния пластмасов нагревател, който, така да се каже, изкуствено нагрява и води до доста сериозни необратими химични реакции при възпламеняването на въпросните цигари. Така че дългосрочно не бих могъл да кажа какви са въздействията върху човешкия организъм, но със сигурност не са за подценяване и със сигурност каквото и да чувате, както и да го чувате, защото така се опитват да се дефинират на пазара, не са по-безвредни от нормалните цигари, за съжаление. Много деца смятат, че ако не пушат заедно с приятелите си, ще бъдат отхвърлени и това е основната причина да започнат. Какво ще ги посъветвате? Ще ги посъветвам, че този на английски наречен peer pressure винаги го е имал. Натиска от връстниците е също така доста често срещан. За съжаление, в училищна възраст се котира една тенденция, че си готин, когато пушиш. За съжаление, пораствайки, изграждайки самодисциплина и образовайки се все повече и повече, всеки един от нас осъзнава, че никога не е било готино да пушиш и това е една безкрайно грешно решение, което е взето. За съжаление, след време спирането на цигарите е доста трудно, доста по-трудно, отколкото сме си представили. Така че моя съвет е, че е много важно да се помни, че истинските приятели ни приемат такива каквито сме и никога не трябва да се влияем от техните решения. Всеки трябва да си има позиция, мнение и трябва да си го отстоява. Винаги би било най-добре то да бъде информирано, т.е. никога да не посягаме към вредни практики, като пушенето на цигари. Така че моят съвет е наистина отстоявайте позицията си и не започвайте никога. За съжаление, в днешно време на децата се предлагат и наркотични вещества. Споделете и те как влияят върху организма на човека? Никотичните вещества влияят доста идентично като тютюневите изделия, цигарите. Единствената разлика е, че те често са доста по-пристрастяващи и от тях вече откъсването и отдръпването е трудно до почти невъзможно. Те влияят доста по-изявено на централната нервна система, като могат да отключат доста тежки психични реакции, като някакъв вид депресивни разстройства, панически атаки и склонност към
самоубийство. Това е крайен вариант, разбира се, но за съжаление, особено при млади хора е доста често срещан, затова винаги се чувствам длъжен да го афиширам и да му придам някаква допълнителна тежест, за да хората са запознати с тези вече установени рискове. За съжаление, те водят до силно пристрастяване и в последствие съответно, не дай си Боже, до потенциална свръхдоза. Колко са опасни наркотиците? Както вече обясних, би ги дефинирал като доста опасни. И винаги, когато някой кара млади ученици, деца да ги пробват, моя съвет е да се подхожда с крайен страх и уважение към тези вещества и винаги да се има предвид, че едно потенциално пристрастяване се превръща в контрол. Тогава тези субстанции започват да ни контролират както и нас, така и животите ни. И това е реално този лош кръговрат, в който бихме могли да се поставим, макар и не искайки го. Зависимостта към наркотиците как се отразява на социалната и семейната среда на човека, който ги приема? За съжаление, в почти всички случаи то го разваля, а именно въпросният цикъл, който е как да ги набавя, къде да ги намеря, защото реално контрола, който те упражняват върху нас, се превръща в един кръговрат, в една рутина. Тоест, човек, пристрастен към такива вещества, се буди с мисълта как да си ги набави. След това в деня той не може да се концентрира върху никакви социални връзки, никакви семейни връзки, защото неговата мисъл е съответно как да ги набави и къде да ги изконсумира. Тоест те рано или късно абсолютно неизбежно ще доведат до развалянето на социалната среда. Затова характерното при зависимите хора е да се обграждат само с други зависими, за да могат да намерят някакъв вид подкрепа в тези си общества. Събужда ли мисъл за кражби в човека, който е зависим към наркотици? За кражби със сигурност, но на един много късен етап, който вече е етап на крайна зависимост, когато вече човек се превръща абсолютно неиминуемо в нетрудоспособен. Тогава той вече не може да извършва ежедневните си задачи и функции и отговорности, тъй като той мисли само за набавянето и консумирането на тези вещества. Кражбите са един, за съжаление, много неизгоден изход от ситуацията, но те набавят максимално бързо, за съжаление и съответно и незаконно, парите, които са нужни за закупуването на въпросните вещества. Какво представляват енергийните напитки? Енергийните напитки, аз обичам да ги наричам новото зло, защото енергийните напитки са една изключително пристрастяваща смес от огромно количество захар, огромно количество кофеин и други подсладители и добавки като таурин, които също съответно водят до пристрастяване. Да, това е отговора ми. Имам наистина доста мнения по въпроса, но това е моето мнение. А енергийните напитки как се отразяват на детският организъм? Както вече казах, енергийните напитки са доста вредни заради високото им съдържание на захар. А как действа захарта? Захарта е най-бързата храна за организма. Захарта зарежда, най-бързо се усвоява и зарежда нашите клетки с енергия. Тоест, приемайки огромно количество захар, дали ще бъде под форма на енергийни напитки или под форма на бучки захар, ние веднага усещаме едно стимулиране на нашия енергиен тонус. Енергийните напитки са направени доста умело в комбинация с кофеин, което от друга страна е друг вид стимулант. Комбинацията от високо количество захар с кофеин води до въпросния буст на настроение, буст на енергия и така нататък, който води до съответно пристрастяване към тях. Какви рискове крият енергийните напитки? Рисковете включват отново сърдечни проблеми, защото изпивайки една енергийна напитка на детския организъм не може да бъде оказано толкова голямо влияние върху кръвното налягане, както на възрастните. При децата се ускорява доста пулса. Пулса реално ни кара да се чувстваме хиперактивни, което харесва на подрастващите. И това води дългосрочно до неизбежни сърдечно-съдови проблеми.
Също така води до безсъние, защото непрекомерната консумация на 2 до 3 енергийни напитки на ден, което е съвсем реалистично при младите хора в днешно време, води до абсолютно невъзможност да се заспи вечер и до тревожни разстройства съответно, защото липсата на сън пречи цялостно на организма, вдига нивата на дадени хормони, което също подпомага за безсънието. Също така води до дехидратация, защото друга свойство на захарта е да изсмуква водата от нашите клетки. Т.е. то води и до дехидратация заради високото съдържание на захар и също така до пристрастяване на тази магична комбинация от кофеин и захар, която просто постига един ефект, който води съответно до пристрастяване. Енергийните напитки водят ли до пристрастяване? Да, именно комбинацията, както казах, между кофеин, захар и тук вече производителите играят и с едни по-различни съставки, а именно допълнително на захарта слагат и подсладители, защото подсладителите залъгват мозъка, че просто карат мозъка да си мисли, че има още повече захар от вече написаните на кенчето 40 до 50 грама. И по този начин буста е почти мигновенен, защото подсладителите водят до много по-бързо абсорбиране от тялото, много по-бързо навлизат в нашите клетки и съответно показват действие върху органите ни. А пък таурина също служи за много мигновенно повдигане на тонуса на организма ни, много по-бързо от кофеина. И така по този начин енергийните напитки достигат до един ефект на мигновенна превъзбуда, но и много бързо изтощаване на организма, за да имаме непосредствено след това нужда, психическа вече нужда, като ни хареса ефекта на енергийната напитка, да изпием след това още една, за да държим изкуствено всички тези нива толкова високи и това прави енергийните напитки толкова опасни. Вярно ли е, че енергийните напитки могат да се отразят върху психиката на децата? Абсолютно и твърдо да. Както вече казах, енергийните напитки водят до мигновенна превъзбуда. Консумацията на няколко такива енергийни напитки през деня, за да държим тонус и настроението си постоянно толкова високи, колкото ни се иска, води до въпросната тревожност. Много често при младите хора, тъй като техният организъм е още много здрав, не може да подейства толкова мигновено, както биха подействали на един по-възрастен човек. И затова е толкова притеснително и важно да говорим на младите ученици и деца за тези неща, защото енергийните напитки няма да доведат толкова бързо до тези лоши последствия, колкото при един възрастен човек. Възрастният човек е много изтощен, ако мога така да го нарека, много по-бързо довежда до кардиологични проблеми и до психотични проблеми, докато децата са здрави и енергични и те много дълго време могат да консумират голям брой енергийни напитки и чак след като превишат възрастта от 20-25 години, това ще започне да показва дългосрочните стимулации на организма посредством тях и съответно последствията от това, които са абсолютно неизбежни. Води до тревожност, води до безсъние, което е едно от най-опасните неща, защото тотално разбърква нашите хормони и съответно би могло да отключи също като наркотичните вещества, тъй като държим изкуствено високо през цялото време нашето настроение и тонус. По този начин води до депресивни разстройства и най-вече до паник атаки, които се доказват като нещо много опасно. Каква е превенцията, свързана с употребата на цигари, енергийни напитки и наркотици при децата? Превенцията, една от основните превенции е афиширането на тези теми и не премълчаването им. Точно това, което правим в момента. Благодаря за поканата още веднъж. Говорейки на децата и на подрастващите за ефектите от една зряла гледна точка, от гледна точка на човек минал през тези неща и човек наблюдаващ какво се случва с хора, които са консумирали тези неща,
Смело мога да кажа, пазете се и внимавайте, и най-важното нещо и съответно моето послание към това интервю е, че една въпросна зависимост, придобита на ученическа ранна детска възраст, води до един неизмерим контрол в по-късна възраст, защото ние се превръщаме в роби на въпросната зависимост, т.е. внимавайте и се пазете. Благодарим ви. Доктор Гаврилов, благодарим ви, че бяхте наш гост, а това е един малък подарък от нас за вас. Много ви благодаря. Благодаря, за мен беше удоволствие. Скъпи зрители, това беше всичко от нас.